Както знаете, последните месеци нашият фокус е върху създаването на цялостна криптоекосистема със смисъл за българския потребител и смятаме, че доста успешно го направихме. Днес обаче ще си говорим за пари, за вашите пари. Както може би всички знаете, всички световни борси, Binance, Kraken имат реферални програми. Как работят те? Довеждате им клиент и получавате някакъв процент от спот обмяната. Ние също предлагаме процент от спот обмяната, но предлагаме и нещо друго, което никой друг не предлага за момента. Предлагаме и процент от фиатната обмяна, която се явява най-скъпата услуга в сектора, както и предлагаме доживотно възнаграждение. Защо криптофиат обмяната е толкова важна услуга? Тъй като тя е най-сложна, самата специфика на услугата е най-сложна, се явява и най-скъпа, но това и позволява генерирането на най-големите проценти. Съответно, най-скъпата услуга е най-големите проценти, съответно повече проценти и печалби за вас. Също така повечето борси предлагат афилия програмата си за месец, 3, 6, година и след което спирате да получавате пари. При нас обаче това се случва доживотно. С други думи, всеки клиент, който доведете, остава за ваш завинаги. Ако той направи поръчка след 2, 3, 5, 10 години, вие отново ще получите пари за нея. За кого е програмата? Ако сте криптоинфлуенсър или бизнес, или имате аудитория в YouTube, Instagram, Telegram, или дори имате много приятели, които използват крипто, то тази програма е за вас. Как бихте могли да се възползвате? Има две опции. Да сканирате QR кода днес и да попълните една кратка форма, в която ще поискаме от вас базова информация, имена, телефон и наш екип ще се свържи с вас, за да ви направи персонализирана оферта. Другият вариант е, ако имате вече регистриран профил в Altcoins, да влезете в менюто реферал, да копирате линка и сте готови да действате. Може да започнете да правите пари още днес. Малко заяде. В Altcoins вярваме в дългосрочните партньорства, а не в еднократните кампании. Не един път сме казвали, че ние правим пари само единствено, когато нашите клиенти правят. Затова, ако сте сериозни в крипто и смятате, че бихте могли да си бъдем полезни, заповядайте, ще се радваме да обсъдим възможностите. И общо взето това беше от мен за този път. Благодаря ви за вниманието и до скоро. Добре, супер, много благодаря. Да спомена все пак, че и другите спонсори на София Crypto Meetup, които са Nexo, Bonex и фундация BitHub, които не са тук да предоставят информация, но спонсорират събитието. Така, сега се надявам кликърчето да започне да работи пак, защото ще ви говоря за, както може да се досетите, тази тема, която я считам за огромен тренд, който се случва в момента, най-вече в Щатите. Изключително много неща се случват. Опитах се да предоставя информация за по-важните такива от последните седмици, като наистина почти всичко, което ще видите в следващите слайдове е на възраст не повече от 3 седмици като новина. Просто в криптото, както знаете, всичко се случва доста бързо. Но това определено е тема, която започва да набира феноменална инерция в САЩ поради, най-вече бих казал поради промяната на правителството в САЩ, но и благодарение на този господин с нефелната усмивка, която казва "Вярвайте ми". Това е Лари Финк, който е председателя на BlackRock и преди, също тази новина е малко по-стара, като се замисля, но е не повече от месец и половина-два. Той публикува това като да се нарича писмо, но като доклад относно каква е визията на BlackRock каква ще бъде визията на BlackRock през следващите години и огромният фокус е върху токенизацията, тъй като Лари смята, че, или господин Финк, скоро,
смятат, че всъщност посредством токенизацията всякакви финансови активи, достъпът до тях, начина на взимане на решения ще се демократизират. И също така все повече и повече хора ще имат достъп до интересни инвестиционни възможности и до възвръщаемост. Като за него основният проблем, който трябва да бъде решен, той го е намекнал там отдолу, е как ще се верифицира идентичността на потребителите, тъй като той не говори само за затворени системи, тъй като когато говорим за токенизация не става просто само за частни блокчейни, интересното в този тренд е, че става въпрос за един сблъсък между традиционни финанси и децентрализирани финанси. Така че токенизация върху отворени open source блокчейни, като например Ethereum, като например Solana, които са двата най-така интересни. Другата новина, която е от 22 май, доста интересна, идва от Kraken, който е най-големия, всъщност не най-големия, една от най-популярните, най-сигурните криптоборси в света. Тя пак е американска борса, но е достъпна и разбира се за европейски клиенти. Като те казаха, че те ще почнат да токенизират акции на практика и по този начин ще предоставят достъп на криптопотребители да инвестират и в акции. Като интересно тук е, че такава възможност вече имат американските потребители, но Kraken ще го отвори за всички потребители по света и отделно от това тези токени, които представляват притежание на акция, ще се използват ще могат да се използват посредством определени криптопортфели и в децентрализираните финанси. Сега какво точно означава това? Дали ще можем да използваме FADF, Compound в тези напълно децентрализирани и абсолютно достъпни DeFi приложения? На този етап не е съвсем ясно, но доколкото разбирам, това е идеята. Като тук интересното е, че по този начин, вместо да си купите примерно акции на Nvidia или на Tesla и те да стоят на някакъв брокер, ако си ги купите през Kraken, ако си ги свалите на вашия портфел и след това използвате децентрализирано приложение, в това децентрализирано приложение ще може да ги използвате, да кажем, като обезпечение и да вземете заем в стейблкоини. И тези стейблкоини пък в последствие може да ги депозирате на друго място и оттам да генерирате лихва. И по този начин стойността на традиционни активи може да бъде отключена за на практика почти всеки, който използва DeFi. Тук с уточнението, как точно ще стане идентификацията, ще могат ли тези активи наистина да се използват навсякъде в цялата DeFi екосистема, да кажем върху Ethereum, или ще има някакви изисквания и само на определени платформи ще могат да се използват. Според мен това е големият въпрос, който предстои да бъде решен. Тук виждаме Ondo Finance, която е една компания, токенизираща активи от доста време. Според тях токенизацията е по-бърза, по-добра и по-ефтина. Всъщност, когато се токенизира активи върху блокчейн, разбира се, неговото прехвърляне вече започва да се случва денонощно, може да се случи по всяко време, струва центове и може да се използва, ако предположим, че може да има достъп до децентрализирани финанси, може да се използва навсякъде в децентрализираните финанси за всякакъв вид приложения. Което определено наистина, аз бих казал, че демократизира достъп от тези активи, но и същевременно с това прави достъпът и дори на традиционни играчи в сферата по-добър, по-лесен и по-ефтин. Тук виж... Добре, този е с пълна батерия. Ondo, те имат, както виждате какво става с тяхната токенизация, както се казва, надясно и нагоре, като последните месеци много стабилно се токенизират активи, те токенизират два вида активи. Едното нещо, което го наричате yield coin, това е стейблкоин, който носи възвръщаемост, а другото е вече токенизация на американски дълг, който е само за институционални инвеститори. И виждате, голямата част от токенизацията в случая на Ondo се случва върху Ethereum и само около 20% върху Solana. За сега. Другата голяма новина от последните дни е Superstate, протокола или проекта, как да го нарека, който пък позволява на чисто нови компании,
които искат да излязат на борсата, обаче напълно регулирани, нали, искат да направят IPO. Но всъщност те обслужват и компании, които вече имат IPO-та, но ако сте нова компания и искате да направите, почнете да предлагате публично акции, може да го направите директно върху блокчейна, благодарение на Superstate, и по този начин практика всяка нова компания може директно да има акции върху блокчейна, като те пак работят май с Solana и с Ethereum. Предстои да видим всъщност това дали няма да доведе до някакъв огромен бум на токенизиране на акции на чисто нови компании. Както казах, може и съществуващи компании, като интересното тук е, че истинските акции на компаниите са върху блокчейна. Нали? Те, доколкото разбирам, не съществуват по друга форма. Което е интересно, тъй като обикновено има някакви акции в традиционните финанси и те се правят едно техен еквивалент върху блокчейна. Тук регулаторно, не знам, не съм дълбал как точно се случва. Интересното е, че всяка компания има различни подходи. Robinhood, другата голяма компания с Влад Тенев, който е българин, може би не е бил в България сигурно както се е родил, но огромна компания. Те също предложиха на Комисията по ценните книжа и борсите в САЩ подход за токенизиране на активи от реалния свят и най-вероятно имат сериозен интерес и те да се включат в целия тренд. Другата много интересна и много важна новина, която според мен допринася съществено за целият този процес по създаване на стейблкоини, токенизация на активи от реалния свят. Всъщност стейблкоините са токенизирани долари на практика. Така че когато говорим за токенизация, това включва и стейблкоините. Но виждаме тук, че това е новина от 20 май, значи на 8 дни новина. Сената прие да се премине към допълнителни дискусии относно така наречения Genius Act, който пък ще въведе пълна регулация на федерално ниво на стейблкоини в САЩ, което, ако бъде прието, ще позволи на редица традиционни финансови институции да започнат да предлагат стейблкоини, да създават стейблкоини. Като Бесент, който не съм сигурен какво беше позицията в Finance Minister, нещо колкото финансов министър на щатите, очаква около 2 трилиона в пазарна капитализация на стейблкоини, чисто ново да се създаде в следващите години благодарение на това нещо. И разбира се, регулацията носи яснота, предпазва потребителите, изисква, нали, пълна прозрачност от страна на компаниите, които издават стейблкоини и в случая гарантира или се грижи за доминантната позиция на американския долар в световно ниво. Той е така не, че американският долар е основния стейблкоин в света. С благодарение на тази регулация идеята е да се запази тази позиция. И тази регулация въвежда понятието Permitted Payment Stablecoin Issuers. Това са тези, които могат да създават стейблкоини, което е много близко в европейската регулация Issuers of Asset Reference Tokens or E-Money Tokens. И в Европа имаме подобна регулация. Вече тя нашата е активна. Но докато в САЩ, както казах, говорим за 250 милиарда стейблкоини, нали, закачени за американския долар, европейските са, мисля, че няма и половин милиард. Или между 0,2 или 0,4%. Нали, като кажа европейски, имам предвид стейблкоини, които са закачени за еврото. Нали, еврото на практика не съществува като стейблкоин в момента и Markets in Crypto Assets регламента иска, нали, да подпомогне все повече и все повече, нали, такъв тип токенизирано евро да има. Аз се съмнявам, че това нещо ще доведе до нещо положително. Securitize също огромна компания, която работи с традиционни финансови играчи. Имат проект с VanEck, който те пък имат борсово търговен фонд на биткоин. Те ще токенизират краткосрочен американски дълг, който обаче е върху няколко блокчейна. И обаче тук има изисквания върху блокчейните Avalanche, Solana и Binance Chain.
може да се влезе с минимална сума от $100,000, а върху Ethereum, където има много повече ликвидност, минималната сума за за участие и то на абсолютно акредитирани инвеститори става въпрос. Тук не говорим за всички. Над $1 милион трябва минимална сума за да има достъп до този фонд. Тук има и друг пример с една друга компания. Тук не се токенизират американски дълг или някаква валута, или американския долар. Тук говорим за private credit. Или всъщност това са компании, които им трябват някакви средства и те ги вземат от трети страни, които не са банки. В случая има повече риск. И има такава компания, която се казваше Apollo Global и те предоставят такива услуги и има такъв фонд. Този фонд го токенизират и те върху Solana в случая. Голямата, може би, новина, която е свързана с този Genius Act, който споменах, е, че вече има и едни от най-големите финансови институции в света, JP Morgan, Citi, Wells Fargo. Wells Fargo мисля, е най-голямата банка в САЩ. Те също започват да говорят за това как да се съравновават с Tether, за да могат когато говорим за стейблкоин, тъй като в момента Tether е абсолютния бехемот. И най-печелищата компания на служител в света и може би в историята. Така че те виждат, че там има нещо интересно и ако Genius Act, който между другото се очаква юни месец началото да влезе в сила, не може да се каже точно кога, но крайния срок е август месец, ако всичко е добре в Сената, ще влезе. И оттам нататък очаквам пълна бонанза от създаване на стейблкоини, дали ще бъдат всичките достъпни върху в DeFi, на този етап не може да се каже. И трябва да споменем и Тръмп, който е страшно крипто ориентиран до голяма степен, защото има възможност да печели от различни проекти в тази сфера, които са негови и той е асоцииран с тях. Той има USD1 стейблкоина, за който обаче почти нищо не се знае, въпреки че има пазарна капитализация от над $2 милиарда. За сега няма никакви одити, няма публично достъпна информация къде са тия пари, които стоят зад този стейблкоин, но се очаква с регулацията вече и той да бъде принуден да предостави всякаква информация относно неговия стейблкоин. Въобще всеки, който издава стейблкоини, които са обезпечени с американски дълг и всякакви други такива американски активи, които се считат за ниско рискови, и обслужва американски граждани, ще трябва да стане, да се съобрази с този така наречен Genius Act. Така че това включва и Tether. Така че Tether ще трябва да докаже, че всички резерви, които има много голяма несигурност, много голям фът има през години, Tether всъщност всичките тези стейблкоини Tether обезпечени ли с нещо, те ще трябва веднъж за винаги да докажат, че това е така, когато влезе тази регулация. И това от днеска новина, която видях в Комисията по ценните книжа и борсите, предстои да се проведе нещо като дискусия, в която са включени BlackRock, Fidelity, Franklin Templeton, която е точно за бъдещето на дигиталните активи и най-вече точно за токенизацията, като това ще се случи на 5 юни в САЩ. И въобще Комисията по ценните книжа и борсите, която беше страшно антикрипто, след идването на републиканците на власт буквално се обърна на 180% и в момента комуникира в дискусии с страшно много представители от криптосектора относно това как да се направят възможно най-приличните регулации. И Genius Act е един такъв пример. Това е за да приключа с тази част от темата, да видите долу-горе колко активи са токенизирани в момента. Най-голямата част от токенизирани активи са, разбира се, стейблкоините и тук говорим това цялото голямо нещо, зеленото с стейблкоини и тук синьото и червеното са две други неща. Синьото е private credit, тези малко по-рискови
как се казва, заеми, които се токенизират, и другото е американски дълг. Така че предстои да видим какво ще се случи с стейблкоините. Според мен стейблкоините още повече ще избухнат до края на годината и от 250, тук колко пише, 234 милиарда ще отидат доста по-нагоре от края на годината. И тъй като темата на Миро е свързана с автоматизацията, и аз на практика никога не съм го обяснявал аз реално какво правя през свободното си време. Това е шега, разбира се. Това е проектът, с който аз се занимавам, и това е инфраструктура за управление на активи в децентрализираните финанси, on-chain, нали, как се казва, главно върху Ethereum, но и Base имаме достъп и до Arbitrum. Но идеята тук е, че според мен, освен големия тренд на токенизация за едни активи, които се появяват върху блокчейна, следващия голям тренд е на автоматизацията. Тъй като е много трудно, както виждате в случая на трейдинга, сам да си трейдвате, или в случая на управлението на активи, просто откъде да вземате лихва в децентрализираните финанси. Това е изключително трудно занимание и не е достъпно, много е комплексно за всеки да го прави. И с това се появяват един такъв тип решения, които автоматизират процесите. Както в случая на Miro се автоматизира трейдинга, в случая на Fusion се автоматизира управлението на активи. По такъв начин, че те да се местят на определени места, където да създават автоматично, без потребителя да прави нещо, за да създават възвръщаемост и то да оптимизират възвръщаемостта. Тук бърз пример за как изглежда един такъв, на английски се нарича Vault, на български предполагам Трезор. Това е една стратегия, която използва един нов стейблкоин, който е колатерализиран или обезпечен с ето тези всичките активи в различни пропорции, т.е. това е резервуар. И всъщност тук потребителите просто депозират USDC и след това Fusion магията започва да взема заеми няколко пъти подред с депозираните средства, за да може да увеличи възвръщаемостта многократно. И като целта тук е да се вземат заеми 10 пъти, да се постигне на практика 10x leverage, за да може, примерно, вие с $1000 да имате експозиция до лихва на стойност $10,000. Като Fusion системата автоматично менажира това дали ще бъдат 10, дали ще бъдат 7x или 5x, в зависимост от пазарните условия. Потребителят, разбира се, нищо не прави, освен само да депозира. Това го минах. Това е една друга стратегия, която е Harvest Finance. Ако сте в DeFi, Harvest Finance е един от първите такива големи asset менеджери, протоколи, които имат money markets, където може да депозирате средства и да вземате лихва. И те, поради това, че са много стари, имат страшно много басейни, които в случая са свързани с USDC стейблкоина. Тук се мисля, че над 15 или 16 такива басейна. И те използват Fusion инфраструктурата, за да създадат едно място, един Vault или трезор, където се депозират средства. И оттам Fusion системата разпределя в зависимост от кой от тези всички басейни предоставя най-добрата възвръщаемост, най-добрата лихва, като може да е комбинация от тях. Може да разпредели примерно $1000 на 10 места, за да вземе оптимално лихва. И другата стратегия, освен в един протокол, който има басейни, може да се използват и различни money markets в DeFi. Примерно Fluid, Morpho, Aave, това са различни места в децентрализираните финанси, различни money markets или lending протоколи, където се генерира лихва и Fusion ги обединява на едно място, така че ако депозирате само тук, вашите пари се движат в зависимост от това, кое от тези места има най-много лихва, като в случая в момента Fluid е най-доброто място и затова 100% от средствата са там. И това беше примера, нали, по-горе разберете аз какво се занимавам, защото съм толкова ентусиазиран за финансите или токенизацията, тъй като всякакви видове дигитални активи, които са всякакви видове, нали, дали ще бъдат стейблкоин, дали ще бъдат акции, всичко може да се управлява автоматизирано чрез Fusion инфраструктурата. И сега, преди да дам думата на основното нещо, за което най-вероятно всички сте тук, основната тема, да ви кажа за ETH София 2025, което са на практика 2 събития, случва се в края на септември, ще има конференция и хакатон. Early Bird билетите всъщност до 18 дни още ще бъдат налични.
в момента буквално си скъсваме заниците да намерим възможно най-интересните лектори за това събитие, които са точно по темата токенизация, DeFi, Real World Assets, Scalability, въобще всички на AI, разбира се, но всички най-хот теми в DeFi в момента, да ги се опитаме да ги накараме да дойдат в България, за да споделят техния опит, да споделят какво правят, каква е тяхната визия за бъдещето на децентрализираните финанси, като горната групичка, освен тези, които са тук представители на различни протоколи. Значи, тук имаме кофаундъра на Ledger Hardware Wallet, той ще дойде в София, като неговия нов проект ZK Nox пък е финансиран от Ethereum Foundation, фундацията на Ethereum, за да се разработи криптография, която е защитена от квантовите изчисления и квантовите компютри. Най-вероятно ще се фокусира върху ZK Nox. Имаме от Consensus, които са много голяма компания зад Ethereum екосистемата. Няма да минавам сега през всичките, но Centrifuge, примерно един от първите протоколи, който токенизира активи върху блокчейн. Кофаундърът му ще идва. Ще имаме разбира се, от Nexo, Empire, които са един от най-интересните Web3 профили, може би в световен мащаб. Те са българи, те са спонсори, ще предоставят и лектори, най-вероятно. И в момента говорим с MasterCard, Crypto.com, Revolut, искаме и Robinhood да докараме, Polkadot, Tezos, от Ethereum Foundation искаме да докараме хора. Въобще, наистина, страшно много работа вкарваме в момента, за да направим това събитие възможно най-интересно за българското комьюнити. И тук последните неща, цената на Ethereum на всички София Crypto Meetup срещи, които сме имали до сега, виждаме, не сме още на all-time high, но пък изглеждат нещата доста обещаващо. Виждаме едно последно покачване там. Това е причинено поради една промяна на фокусът на Ethereum Foundation и въобще настроението към Ethereum, което се случва в момента, след промени в фундацията на Ethereum, за което ще направя видео отделно. И тук идваме, един интересен факт, от 2022 година, някъде в септември мисля, че беше, септември 2022 година, предлагането или етерите в обращение почти не са нараснали. Това е благодарение на факта, след преминаването на Ethereum в Proof of Stake, просто няма ново предлагане на циркулиращи, circulating supply на практика на Ethereum не е нараствал, което е много интересно. Дори тук не говорим и за 2% или за 3% нарастване, той стои почти flat. Което е интересно, ако Ethereum започне да се използва още повече. Колкото повече се използва Ethereum, толкова повече ще пада supply. Това е просто интересен факт, това не означава, че цената ще му остане като на биткоин, но просто е интересно, че последните 3 години няма на практика напечатани нови етери. Голямата новина, която се случи точно по време на Pizza Day, в смисъл на този световния Pizza Day, който Лазло, забравяха се казваше, си е купил 2 пици за 10 000 биткоина. Достигнахме цената от 111 000, почти 112 000 долара за биткоин, което е all-time high, голяма партия. И виждате, и другата, може би по-важна новина е, че днес това събитие е цената на биткоин е най-високата в историята. Така че в момента сте на събитието, в което цената на биткоин е била най-висока някога от всички събития, които са 93 в историята. Така че, поздравления! Оцеляхме! Но вижте откъде сме почнали тук. 2016 година, януари месец, до сега какво е станало с цената на биткоин. Биткоин доминацията, това не е чак толкова важно, на много високи нива е в момента, не на историческо високи, не на all-time high, но на доста високи. Дали ще почне да пада, дали ще има от сезон, може Миро да каже нещо по въпроса. И това беше от мен, доста информация, надявам се да е било интересно. Благодаря. И давам сега думата на Миро, който да ви го замае с CryptoPro продукта, който наистина, поне по моята класация, за сега е топ криптопродукта в България за 2025 година. Но Миро ще каже повече. Миро?
Благодаря ти, Влади, благодаря за интересната презентация. Токенизацията наистина е, може би, най-големият тренд, който се случва в момента и всъщност и аз съм изключително булиш и виждам как традиционните финанси и крипто ще се слеят и това ще представлява наистина много големи възможности и за крипто, и за хората, които се занимават с инвестиции. Така че първо свързваме нещата, после ги автоматизираме и точно за това ще си говорим в следващите минути. Така, сканирайте този QR код или влезте на този линк, ако искате да зададете ваш въпрос, на който ще отговорим в края, за да не обикаляме абсолютно цялата зала. Предполагам, ще има хора, които имат някакви наболяли въпроси, просто бъдете готови да го въведете. А пък това, което се случва и това, което ще ви кажа, е, че повечето хора влизат с много големи надежди в крипто. Обаче много често се случва така, че реалността е доста по-сурова, когато говорим за някакви койни, за някакви токени, защото цената отива нагоре, в някакъв момент човек си казва, има още големи надежди и след това тя пада и човек си казва, сега, какво направих? Обаче това нещо, аз му казвам мълчаливата катастрофа, защото има изключително много хора, които държат криптовалути и ги държат подобно на акциите с надеждата, нали, че те ще бъдат следващия биткоин, ще дойде следващия цикъл и нещата просто ще се отпушат. Това всъщност е един много голям капан и това е така, защото всъщност капитала ротира. И ще ви го покажа след малко. Криптото, или поне не всяко крипто, е задържане. Защо? Виждаме го от последните 4 години и половина. Една много малка част от криптовалутите, които хората познаваме, са в ръст за този период. По-голямата част са на много дебели минуси и съм сигурен, че има хора от вас, които ги държат и се надяват, че че всъщност ще се случат някакви много яки неща. Обаче това води до някакви много големи пропуснати ползи. И хората се питат, добре, не трябва ли просто да изчакам? И най-голямото заблуждение е, че криптото е като акциите, т.е. нали, просто ще дойде по-добър момент, обаче всъщност професионалистите в крипто основно го търгуват. Те не го държат много дългосрочно, защото капитала като цяло той изключително много се движи. И това го виждаме по новите проекти, като се появи даден мемекоин, след това се появяват хиляди в рамките на буквално на месеци. Защо? Защото всеки един от тях си намира някакъв нов ъгъл на маркетиране, намира си нещо различно, което да добави и инвеститорите от един такъв токен ротират в нещо друго с надеждата, нали, то да бъде следващата ракета. И това се случва изключително често. И затова при всеки цикъл виждаме все нови победители, виждаме все нови токени, които правят много големи ръстове, хората ги купуват, когато те станат много популярни. И в следващия момент какво се случва? Идва момента, в който всичко пада и капитала се мести в някакъв нов токен. В началото аз това, което видях в крипто преди много години, аз съм в криптоиндустрията още от 2014 година, още когато Ethereum бяха на роудшоу и тук дойдоха в София да представят Ethereum. Си говорихме тогава с техния Chief Commercial Officer. Тогава и те не знаеха какво точно ще произлезе от Ethereum. Много вода изтече от тогава. И това, което искам да ви кажа е, че крипто много се промени и се превърна за последните години в една силно спекулативна индустрия, която привлече много хора, които правят много грешки с парите си. И това съм го видял както и в акциите, и в мой опит като брокер, като инвеститор съм видял, че наистина хората правят
много големи грешки с това да държат нещо, което е на загуба. И просто това е съвсем накратко за мой опит и защо ви го споделям това нещо, защото при мен основна водеща тема през целия ми опит е било управлението на риск. И преди 3 години и половина бях част от Академията и на Насим Талеб и там някои неща много ми се подредиха на една много по-различна картина за риска, тъй като имаше хора от големия фонд алгоритмичен в света, Ренесанс, които тогава преподаваха и беше нещо, което наистина промени начина, по който така гледам и аз на пазарите. И от тогава това всъщност е в някаква степен вдъхновение за това, което последва и с CryptoPro, което всъщност стартирахме официално на 16 април. Всъщност, нека да проверим, има ли хора, които са клиенти на CryptoPro от тогава? Тоест 1, 2, 3, 5, добре, има хора. Сега, тоест, ние сме много млади като бизнес реално, но нещата, които правиме, не са хич млади, защото сме ги тествали изключително дълго време и са плод на много дълги години опит. Но какво е CryptoPro? CryptoPro е един автоматизиран софтуер, който реално не придобива никакви права върху вашия капитал, т.е. не прехвърляте капитала си към нас, за разлика от други борси или от други софтуери, а свързвате вашия борсов акаунт от Binance или от Bybit с нашата платформа и ние почваме да търгуваме криптофьючерси, 50-те най-ликвидни криптофьючерси във вашия акаунт. И тази платформа всъщност е плод, пак казвам, на хора, които имат много опит. Имаме международен екип от хора, които наистина знаят какво правят и сме така горди, че сме направили нещо, което е наистина много солидно като инфраструктура, тъй като много често чувам, аз съм търгувал с ботове, пробвал съм някакви ботове, обаче това, което ние правим не е бот, то е цялостна система, цялостна инфраструктура, която търгува 18 различни алгоритмични стратегии. След малко ще стане въпрос и за тях. Да, не е поредния бот, защото наистина тази инфраструктура е доста комплексна. Много слоеве имаме постоянен мониторинг, много ниска латентност, много инвестиция сме вложили в това да направим нещо, което е качествено и което и криптохедж фондове да могат да инвестират при нас и така, че да можем да го скалираме с времето и на всичко отгоре това да бъде близо до хъбовете на големите борси, така че да има изключително ниска латентност и така времето, което отнема от това да подадеме сигнала в момента, в който сме го генерирали, до момента, в който да се сключи на борсата, да е минимално, за да имаме така най-добро изпълнение генерално. Така че CryptoPro наистина лежи на една много комплексна инфраструктура, но в сърцето всъщност се крепи едно портфолио, един подход от много видове стратегии, които са различни по тип и които са некорелирани. Некорелацията е всъщност така светия граал в портфолио менеджмента и в инвестирането, защото намаля реално риска от загуба на портфейла. Така че това, което ние искахме да направим е да създадем един много устойчив модел, който е изцяло автоматизиран, който е много лесен за ползване от всеки един човек, без той дори да има опит в криптотърговията или в крипто генерално. И без да седи, да се опитва да трейдва и да гледа информация и така нататък. Така че тези алгоритмични стратегии всъщност са така систематични стратегии, т.е. те са базирани на много прости и ясни правила, които елиминират най-големите проблеми от всеки един трейдер и от всеки един трейдинг процес, а именно емоциите и това да се опитваме да отгадваме, да прогнозираме, да работим без данни,
да сме едни от последните хора, които се включват в движенията. И това, което рядко хората могат да разберат в дълбочина е, че нашите стратегии не са нищо, кой знае какво сама по себе си, всяка една от тях. Тук на екрана може да видите в тези две графики е как всяка една от стратегиите, примерно се представя от различните класове стратегии, защото те са 4 класа. Как тя се представя, примерно от края на 2023, от когато са пуснати на живо. Как се представя? Повечето от тях, виждате, осцилират между 0 и 10% примерно от тези. Има една само, която е около 30%. Това е за година и половина. Другите, примерно, има няколко, които са малко над 40%, но повечето са между 20 и 30%. И ако ви кажа, бихте ли инвестирали в една отделна стратегия, която за година и половина в крипто прави 20% за целият този период, за година и половина, при положение, че ходи нагоре-надолу, най-вероятно бихте ми казали не. И ще бъдете прави. Тоест, крипто е много по-благотворно, хората имат по-високи очаквания. Обаче, когато започнем да ги комбинираме тези стратегии, когато можем да надзърнем отзад, т.е. на корелацията на това как, когато ги комбинираме, едни от стратегиите работят, други почиват. Трети в друг пазарен режим, едните работят, другите почиват. И така те се компенсират и се офсетват. И това, когато го комбинираме, наистина води до едни много, много по-различни резултати, намалява риска, намалява волатилността и пази капитала. Пази капитала до момента, в който имаме моменти, когато пазара наистина се представя много добре, тогава и ние се представяме много добре и вече, когато сме си запазили капитала, имаме тази сложна доходност. Защото това и от спорта мога да ви го кажа, предполагам ще го разберете повечето от вас, че най-доброто нападение е ефективната защита. И това при инвестициите е изключително важно и може би е в основата на това, което правиме. Така че 18-те различни по метод некорелирани стратегии, едната печели, т.е. едните печелят при силни ръстове и внезапни ръстове, такива, които са силна инерция, други печелят при силни спадове и така нататък. Тоест имаме различни по стил, така че да може във всеки един пазарен режим да имаме нещо, което печели, за да може да пази капитала генерално. И да, този подход, всъщност той не е нов, този подход. Някои от най-големите алгоритмични хедж фондове го използват, защото нито един от тях не използва просто един бот, просто една стратегия. Гледат точно на начина да комбинират различни стратегии и да им дадат различни тегла, за да могат да се представят добре в различни периоди, в различни пазарни режими, без да трябва да избират сега коя стратегия ще се представя добре и на коя стратегия сега да дам по-голямо тегло. Т.е. без да има тази субективност. Защото това намалява максималните спадове, намалява волатилността на портфолиото и прави наистина, когато имаме по-ниска волатилност на портфолиото, го прави по-лесно за следване. Ако имате възможност да правите много висока доходност на портфела, прави 50% плюс-минус, колко вероятно е да се откажете? Има доста психическа тежест някои от тези стратегии да се следват, когато имат много висока волатилност. И това, което ние сме направили е да комбинираме тези алгоритмични стратегии в два портфела. Единия, който е малко по-рисков, като по-рисков е много субективно, защото хората в крипто са свикнали да носят много голяма степен риски, да носят на много волатилност. Този портфейл ние го наричаме Crypto Pro скорост и той има от началото на 2022 година близо 139% средногодишен ръст, при максимален спад 17%, малко над 17%, като най-дългия спад от връх до нов връх реално е бил 127 дни и виждате 80% от месеците са печеливши, а пък над 90% от тримесечията са печеливши. Идеята е точно да можем да пазиме този капитал и сега ще ви покажа, това е от 2023. Имаме го тествано и преди 2022 година.
Обаче числата, които излизат там заради 2020 и 2021 са много добри и просто изкривяват изключително много картината, така че нарочно не сме ги включили, за да бъде максимално реалистично и всичко почва от 2022 година всъщност, когато имаме един много такъв мечи пазар. И нарочно тук също не съм включил 2022 година, защото биткоин и етериум няма да се видят на графиката, т.е. скалата ще бъде много по-различна. Но просто ви го давам като илюстрация, за да видите каква е разликата и сега ще минеме по някои години просто да ви покажа. Но това е дроудауна от 2020 година, включително дроудауна през март 2020 година, може да го видите е тук, т.е. самата стратегия реализира не повече от 10% дневен дроудаун през този период, през март и април. И виждате, че горе-долу е стабилно около 10, 12, 13%, докато през това цяло време виждате дроудауна на биткоин, т.е. максималния спад на биткоин, където това влияе изключително много върху психиката и върху това да следвате дадена стратегия. Защото назад, като гледаме, че биткоин е пораснал стотици пъти е лесно, но ако трябва да минеме през 90% спад 5-6 пъти, хората трудно това го изживяват и особено когато стане въпрос за големи капитали, т.е. става изключително трудно за храносмиване. Едва ли и Бъфет ще се справи според мен, ама има хора, които просто така са направили. Второто портфолио е абсолютно същата стратегия, просто целът съвсем различен риск и съвсем различна ниво на волатилност на самия портфейл. Тоест това е за хора, които тотално са абсолютно нови в крипто и не искат, имат така страх като цяло от криптотрейдинг и от криптотърговия и тук максималният спад е под 10%, като това е за сметка, разбира се, и на ръста, който може да се реализира. Така че това портфолио също се представя изключително по-добре от това да държиме биткоин и етериум от 2022, т.е. от началото на мечия пазар. До сега виждате го нараснал много повече, отколкото примерно е нараснал на биткоин. Това, което държа да ви кажа е, че тези стратегии, които, пак казвам, не са нищо, кой знае какво. Въпросът е как се комбинират, там е магията. Търгуват с реални средства от края на 2023 година, а пък от последните там 40 и малко дни давахме възможност и вече над 250 клиента са част от нашето пътешествие и от началото на лънча на CryptoPro вече сме реализирали близо 40% доходност за инвеститорите. Виждате двете стратегии, като това, което е най-ключово тук е, че е с много нисък максимален спад. Тоест това, което често се случва в крипто е скача и след това има някакви спадове и големи люшкания, докато тук идеята е да няма тези големи люшкания, за да може човек лесно да го следва това нещо като портфолио дългосрочно. Защото най-важното нещо е времето, т.е. да бъдем дълго време в пазара, за да могат да се акумулира и да се натрупат самите стратегии. И в момента сме близо до 10 милиона лева капитал под управление, само за 40 нещо дена. Хората оценяват изключително много това, че могат по всяко време да теглят, да добавят средства, т.е. разполагат с капитала си на борсата в Binance или в Bybit и имат пълен контрол. Това е нещо, което ние смятаме за най-силното нещо, което така е встрани от доходността, т.е. че хората не трябва да ни доверят парите си като един фонд, че просто трябва да дадат права ние да пускаме поръчки от тяхно име през нашата платформа. Така, да, 250 клиента, това го казах. Секунда. Да, че сме реализирали вече над 1 милион печалба за клиенти за този месец. Това също. Да, чакай да видим.
Да. Сега, това, което направихме, за да дадем още екстра credibility на самия продукт, е, че от следващите дни ще има валиден акаунт, който търгува публично, който може да видите как се развива на нашия сайт, на CryptoPro.bg. Той ще бъде наличен, така че във всеки момент ще може да видите, примерно днес, ако биткоин скача много, ние как се представяме, ако има голямо крипторали, как се представяме или обратното. Така че да може да следите наистина в реално време какво правиме. При нас е много бързо и много лесно. В рамките на няколко минути с едно кратко ръководство има просто трябва да изберете с коя борса да вършите, трябва да имате futures акаунт в Binance или в Bybit, избирате портфейла, който искате да свържете, може би 99% от хората избират по-рисковия, и да направите API връзка от вашия акаунт в борсата и да споделите тук API ключовете, като това, което е най-важно, да кажа, че ние нямаме никакъв достъп и никакъв интерес да теглиме или да правиме нищо, т.е. съвсем и в самите VDI ръководства съвсем казваме, че не искаме да имаме отметка да е възможно теглянето, така че това е нещо, което също смятам за важно. В самата платформа може да видите сключените позиции, може да виждате това, което е отворено в момента като позиции и една крива на капитала, която е реално резултат от това, което имате в Binance като активи. Да, това, което казах, че имате пълен контрол над парите си, че не държиме ваши активи, че може да теглите и внасяте когато пожелаете, че ние не можем да теглиме и че ако нещо не сте доволни по някаква форма, във всеки момент може да прекъснете тази връзка. Идеално е за хора, които нямат никакъв опит в трейдинга, тъй като всичко е автоматизирано. Изключително много хора нямат проблем да си вържат акаунта в борсата с нашата платформа в рамките на 5 минути видео. И имаме една много солидна общност, където отговаряме на абсолютно всички въпроси и даваме постоянно информация какво се случва, така че ако човек има някакъв въпрос, някакво съмнение, веднага отговаряме и гледаме да го разсеем максимално бързо. Също е подходящо и за хора, които са напреднали, хора, които в момента търгуват активно, инвеститори, фондове дори, говориме си и с институционални инвеститори, които искат да диверсифицират всъщност част от техния портфейл в подобен тип сервис, тъй като това, което предлагаме наистина е нещо, което те високо оценяват и виждат, че не може да се постигне с ръчна търговия. Алгоритмите всъщност са бъдещето на търговията на финансовите пазари, тъй като те не правят грешки и не изпитват емоции. Така че това свързване, за което говорим и тази токенизация, за която става въпрос, тя неминуемо ще доведе до още повече използване на алгоритми. Така. Да. Нещо друго, което ще бъде активно само след 2 седмици е, че ако вие сте биткоин ходлърс, ще може да търгуваме върху вашия биткоин в борсата. Това, което можем да предложим е да натрупваме печалбите, които реализираме от стратегиите в биткоин. Така че когато целият пазар върви нагоре, включително и биткоин, вие просто ще имате един двоен ефект от това, което правиме, а пък в моменти, в които биткоин спадаш и ние правиме печалби, ще можем наистина да акумулираме повече биткоин за вас. Това, което също скоро ще предложим е и диверсификация на няколко борси, така че вашия капитал, т.е. през вашия CryptoPro акаунт да може едновременно на 2 борси
да търгува вашия капитал. А пък това, върху което също работиме, е да предложиме в даден момент до края на годината да има възможност и да парите ви изцяло да не са на борса, да са в портфейл под ваше попечителство, но това е наистина в процес на разработка и вярвам, че ще можем да го предложим, може би, към края на годината. Така, управлението на риска, пак казваме, много специално за нас. Имаме много така детайлен и много обстоен подход към това по стратегии, по риск, технологично как управляваме риска, с много слоеве, с мониторинг, как проверяваме постоянно позициите, каква поръчка е подадена, с какъв размер е и така нататък. Те неща се проверяват на някакво нива, за да не стане някакви грешки, които да резултират в някакви загуби в нечий акаунт. Така че това, което между другото е много интересно, е, че ние не търгуваме тези резултати, които ги видяхте, те не са с ливарич. Ние не търгуваме с ливарич. Между 30 и 50% от капитала е инвестиран във всеки един момент. Това е средното. Тоест в много малки периоди имаме 70-80%. Това е в много малки периоди. И това е така, защото имаме портфейл от различни стратегии, които работят в различни режими. Едни, които следват трендове нагоре и надолу, едни, които купуват дипове или продават, когато, примерно, имаме спадове, имаме някакви възстановявания. Ние комбинираме наистина дълги, къси позиции, различни подходи, с различна дължина и времетраене на самите сделки. Средно сделките ни са от 1 до няколко дена, така че не държиме нещо супер по много време, защото в крипто няколко дни е много време и много неща могат да се случат за няколко дни. И това е всъщност тая сила на портфейлния подход, на различни по тип стратегии, които се комплиментират. Това, което е интересно също и това, което привлича много хора да тестват при нас, е, че ние реално нямаме минимален капитал, с който човек може да стартира. Единственото условие, за да работи абсолютно всичко, тъй като имаме определени размери, които са зададени от борсата като минимални нададени инструменти да бъдат отворени. Да, теоретично можем да търгуваме и с $100 акаунт и с $10 акаунт. Проблема е, че някои инструменти, примерно като се подаде сигнал за биткоин и борсите имат минимално количество 0,001 биткоин, което е примерно $110 на позиция. И примерно ако имаме 4% максимум отделено от акаунта да влезе в тая позиция, това означава, че примерно вашия акаунт трябва да бъде $3000, за да се отвори тази позиция специално за биткоин. Примерът е аналогичен и с други криптовалути, но може да почнете с всякакъв капитал и вече да скалирате с колкото риск искате да носите. Начинът, по който ние ценообразуваме самия софтуер е с абонамент годишен, който е нещо като такса за цялата технологична инфраструктура, която даваме възможност, и вече имаме и такса печалба върху това, което успееме да ви спечелиме на така наречения най-справедливия модел в хедж фонд индустрията, така наречения high water mark модел, или т.е. само за печалбите, които успеем да ви изкараме исторически, без да ги бориме двойно. След малко ще ви покажа пример. Но това, което може човек да направи, е за 3 или 12 месеца да стане част от CryptoPro. Що 3 месеца, а не примерно 1 месец? Защото 3 месеца статистиката е, че над 92% от 3-месечията завършват на плюс. А пък само около 80% от месеците са на плюс. Тоест, много по-вероятно е, ако сте 3 месеца и дадете възможност на CryptoPro 3 месеца ви управлява парите, да бъдете на плюс и да видите ползи. А за първия месец всеки пети клиент може да остане недоволен, защото, примерно, в зависимост от това кога се е включил. Така че това, което ние прилагаме, е 30% такса върху новата печалба, но само при нов връх на
на печалбите. Това са цените на самия софтуер с ДДС, като издаваме фактури, ако имате фирми, тъй като се води софтуерен продукт и можете да... Сега, как се изчислява такса печалба? Това е най-популярният начин, по който се прави в хедж фондовете. Примерно, реализирали сте, да кажем, $600 печалба за дадения месец. Ние взимаме 30% от тази сума и реално вашия връх на печалбата към този момент е 420 вече, т.е. като сме извадили тази печалба. И вече, ако ние реализираме нова печалба за над 420, взимаме от нея. Когато има спад т.е. имаме загуби, имаме месеци, имаме лоши месеци, не взимаме нищо, докато не минеме на нов връх. Така избягваме това двойно броене, което много често се случва. Тоест не е само върху печалбите, идеята е исторически да няма такова двойно броене. Но тези неща подробно ги имаме описани, може да си говорим и после. Как може да се превежда тази такса печалба? Може да ни я превеждате вътре в Binance или в Bybit, може на отделен криптоадрес, може в лева по банковата сметка на нашата компания, което на вас е комфортно. В края на годината ви издаваме документ, с който, ако искате да ги отчетете и да ги декларирате, за да може да се знае, че сте платили тези такси към нас. И да, това е като цяло. Това, което ще ви кажа е, че има днес 10% отстъпка от абонаментната такса с този код София Crypto Meetup, SCM, който може да използвате, ако сте чакали да видите и да научите повече за проекта. Сега ще направя един паралел, просто много бърз и ще преминем, може би, и към въпросите за ползите от този хедж фонд, но без ограниченията, което според мен е най-важното нещо, което нас ни различава от всяко едно решение на пазара в България в момента. В България оперират няколко играча, които предоставят услуги, свързани с криптотрейдинг или криптоинвестиране, които повечето от тях са хедж фонд решения, които имат някакви минимуми, които имат някакви изисквания, които са свързани с това вие да им прехвърлите капитала, имат периоди, в които този капитал трябва да седи заключен, не може да го изтеглите, трябва да ги уведомявате кога искате и така нататък. Трябва да подписвате много документи, особено сега с новите регулации, ще трябва да се подписват едни много сериозни документи за произход на средства, докато това при нас го няма. И точно това е нашата идея, да можем да дадем супер голяма гъвкавост, супер бързо, да стане веднага, буквално още сега, ако се запишете, още утре ще може да търгувате, така че това са много важни неща, според мен, като скорост. Така че ще се радвам сега на вашите въпроси и да видим какво можем да направим за вас. Благодаря ви. Надявам се да е било доста интересно. Ми беше много интересно, въпреки че ги знам тези неща. Така че сега е времето за вашите въпроси. Ако някой има въпрос, моля да дигне ръка и да изчака да доведа... той има въпроси онлайн, така ли? Супер. През апа? Да, окей. Добре. Ако някой има допълнителен въпрос, може да го зададе като дигне ръка. Изчакай само. Добре, първо през тези да минем първо през тези въпроси. Забелязах, че сте взели от 2023 бектестинг на бота, точно като свършва Bear и почва Bull. Що не сте го тествали 10 години зад? Тествали сме го до 2019 година, но както казах, графиката е много мръсна, т.е. много печеливша и изкривява изключително много резултатите. Това, което ви показах, е по-ниско рисковата стратегия от началото на 2022. Как се представя спрямо биткоин. И ако ги наложим двете, т.е. другата се представя няколко пъти над това нещо, само от 2022, нещата са наистина фрапантни. Просто идеята ми беше
да сравниме как се представят с биткоин и с Ethereum. Иначе нещата работят на бектест и отпреди това, но имайте предвид, че в момента криптофьючерсите са нещо, примерно вече има над 500 криптофьючерса в Binance и в Bybit и това са може би най-търгуваните финансови пазари след облигациите, след пазара на облигации в света и след най-големите там 10-15 акции. Средно има, т.е. ние търгуваме основно криптофьючерси, които са между 10 и нагоре милиона долара дневен оборот, което са много малко акции в света, успяват всеки ден да правят този оборот. Така че това отговаря и на втория въпрос, кои криптодвойки се търгуват. Ако случайно в годините волатилността в крипто се намали осезаемо, дали това ще повлияе на алгоритмите? Да, ние се храним от волатилността. Тоест, има ли волатилност на криптопазара, ние печелиме, ние сме дълги на волатилността, т.е. ние купуваме един вид волатилност в двете посоки. Т.е. дали ще има волатилност в посока нагоре или ще има волатилност в посока надолу, ние се храниме от нея и това захранва всъщност нашите алгоритми. Т.е. ако пазара застине, никой няма да спечели. Как точно се определя кой алгоритъм се търгува в определено време и на каква информация се основават алгоритмите? Това са математически модели, които основно са свързани с цената и с обема и с времето, т.е. пак волатилност, цена, обем. Това са основните производни, върху които са базирани самите алгоритми. Кой е най-големия риск в средносрочен план и най-големия риск в дългосрочен план, свързан с криптопрод търговията? Един от най-големите рискове, който не зависи от нас, е нещо да се промени в цялата регулация, особено за европейски граждани, свързано с търговията на криптофьючерси. Това е, може би, най-големия риск средносрочно. Иначе, от гледна точка на пазарен риск, не бих казал, че има нещо, което не сме го предвидили. По-скоро регулаторните неща, това да се ограничи достъпа на български граждани до криптофьючерсна търговия, но работиме в момента и върху такова решение, което ще заобиколи това препятствие, да го наречем. Възможно ли е да се ползват едновременно два API ключа с един акаунт, един в Binance и друг в Bybit? Точно това е тази multi-exchange функционалност, която ще бъде активна след месеци нещо. Така че да, алгоритмите, които търгуват само на централизирани борси или го правят, или има и блокчейн аспект DeFi. В момента обследваме възможността да направим търговията и в Hyperliquid. Има още неща, които там доизкусоряваме, но се надяваме, че в даден момент ще можем и това нещо да го предложим, така че да бъде напълно DeFi решение. Към момента изглежда наистина няма корелации с пазара. Препоръчате ли хода в допълнение към стратегиите? Ходъл на кой актив? Към биткоин винаги, към другите не мога да кажа, че съм фен на ходъл стратегията. Така че, да. Възможно, може ли да се държи USDC вместо BNFCR в акаунта? Да, може. Futures акаунта може ли да се зададе под разбиране с по-голям леверидж, примерно 5x? Да, може левериджа да се зададе и с по-голям по подразбиране, но имайте предвид, че на нас левериджа не ни трябва. Тоест, това 5x е свързано с маржина, който се ползва. Тоест, да, дава възможност за по-голям леверидж, но на нас не ни трябва. Тоест, на нас и два пъти леверидж ще ни свърши перфектна работа, което е по подразбиране най-ниското ниво на Futures акаунта. Как ще се справите с проблема, че Binance не предлага вече нови Futures акаунти за европейското икономическо пространство? Bybit предлагат в момента и това, което ви казах, работиме до края на годината да може да го предложим това като решение, да може пак по
самопопечителстване в собствен портфейл, вие пак да имате пълен контрол върху капитала си и ние да търгуваме в наш корпоративен акаунт на Binance и на Bybit и на най-големите борси. Така, рефърал програма. Да, в даден момент ще има възможности за рефърал програма, просто още не е на този етап. Така, от старта на 2022, когато са първите данни, до каква степен се измени стратегиите? Не са пипани стратегиите въобще. Тоест това, което много хора, всъщност това, което ще ви изненада тук е, че повечето стратегии имат около 40% win rate, което означава, че само в 40% от времето те генерират, т.е. в 40% от сделките са печеливши. Но тук и нямат стопове. Но това, което много често съм казвал и го казвам и в общността, данните и статистиката показва, че когато няма стопове и когато имаме склонността да поемеме някаква част повече губещи сделки, защото мажорно хората искат нещо, което печели постоянно и нещо, което печели по-малко и много често. Докато обратното всъщност е по-устойчиво във времето. Тоест по-редки, но по-големи печалби, но по-чести и по-малки загуби, които като ги събереме, всъщност пазят капитала и успяват с някакви моменти просто да натрупаме и да го запазиме. Имаше 2 такива случая в последния месец. Тези от вас, които са част от CryptoPro, видяха как само за един ден направихме близо 10%, просто от една такава сделка, която сделка, всъщност много от тях имаше хора, които, понеже имат контрол в акаунта си, затвориха бързо. Защото тази сделка, примерно, тя беше на загуба в някои от дните, и някой си каза, аз тук мога по-добре да се справя от бота, мога по-добре от цялата система. И всъщност си затвориха тези сделки и точно в рамките на един ден това нещо направи 350%. И това просто е показателно за това, че една сделка може да опосредства десетки и стотици малки губещи сделки. Точно в това се стремиме, нали, да направим ние и такава е математиката. Така, да, това мисля. Не е представителен период, но сега при резките движения на пазара, доста по-малко другите дни, повече ми ревърс имате. Да, има периоди, в които волатилността като цяло е ниска, тогава нямаме позиции, защото най-важното е да пазиме капитала. Как се става участник в програмата? Има ли минимум за участие? Това, което го споменах, няма минимум реално, но препоръчваме някъде около 1000 и нещо долара като начало, за да може ефективно да търгуват. Нашата печалба идва основно от това да изкарваме и на вас пари. Така че също, нали, в някаква част абонаментната такса, за да покрива, нали, разходите по софтуера, тъй като имаме доста неща, които са свързани с тази инфраструктура. Така, има ли смисъл още някога да се излиза от BTC за сметка на фиат, независимо от цената? Това е вече въпрос, който също е много интересен и много специфичен. Според мен има много добри систематични стратегии, които също могат да се ползват за биткоин, за да се намали тази голяма волатилност, която човек има към биткоин генерално. Въпреки че тая волатилност тя намаля с времето, колкото повече хора държат биткоин, тая волатилност ще намаля в двете посоки. И реално ще спада малко по-малко, няма да спада вече 90%, но и няма да скача така, както е скачал преди с стотици проценти. На какво се дължат тези 120 дни последователен спад? Това не е последователен спад, това е период, тези 120 дни са всъщност периода, в който е достигнат връх на портфейла и 120 дни не е достигнат нов връх. Тоест това означава, че примерно може да има, нали, плюс-минус, примерно да е паднал с 5%, след това да се е дигнал с 2-3%, след това да е паднал с 1% и така нататък, но в тези 120 дни да не е направил нов връх на портфейла. Така, дали се заслужава за малък капитал? Да, окей, за малък капитал може да стартирате.
Стои ли още проблема с търгуването на фьючерс? Binance, да, в момента стои. Bybit може да ползвате в момента. Как се определя стратегията, с която ще участва в слагането на поръчки? Това е така, доста частен въпрос. Но това, което мога да ви кажа е, че гледаме не повече от две стратегии едновременно да имат една позиция в един койн. Това е много ключово, защото гледаме примерно да имаме не повече от 6-7% експозиция към един единствен койн във всеки един момент. Как се декларират тези сделки в годишната данъчна декларация? Тя в годишната данъчна декларация има само няколко реда, така че може да декларирате просто акумулираната печалба, която сте акумулирали нетно след такси от нас. Според мен няма нужда да декларирате всяка една от тези сделки. Не се ли опасявате, че като откривате позициите си на трупа голям обем, давате възможност и на голям играч да играе срещу вас? Този пазар е много дълбок, ние играем изключително много позиции, така че ние играем най-големите фьючерси в момента, така че няма наистина нещо, което да ни притеснява от тая гледна точка. Това са много ликвидни пазари. Не случайно гледаме топ 50 на най-ликвидни пазари. Алгоритмите, които търгуват, само на централизирани борси ли го правят? Така, това го отговорих вече. Кога се определя дължимата такса печалба? Веднъж месечно, да, веднъж месечно. Не е нужно да уведомявате преди да теглите или да внасяте. Идеята с теглянето е просто ако имате големи тегления, т.е. примерно надвишаващи 20-30% от портфолиото, просто да дадете сигнал, за да може нашите системи да отчетат това нещо. Иначе като цяло няма проблем с внасяния. Как определяте размера на позицията? Клиентите виждат ли какви сделки случват? Разбира се, виждат всички сделки в реално време, виждат и какви сделки са сключени. Има пълна история за сделките назад, откакто акаунта ви е свързан. Това е много важно за нас. Така, друго какво беше така? Размера на позицията, да, размера на позицията е с цел да имаме нисък drawdown, т.е. да не даваме основен превес на всяка една от стратегиите в портфейла, така че да има определено ниво на волатилност цялостно за портфейла, когато ние таргетираме, така че да е лесно смилаемо и да е под 20%, защото има едно нещо в човешката психология, това нещо е валидно и за хедж фондовете, като се види хедж фонд, който таргетира почти всички добри хедж фондове таргетират максимален спад до 20%, защото психологически хората много трудно понасят по-големи спадове и се панират, особено като станат по-големи парите. Така, имаме ли още? Ползвате ли опции във вашите стратегии? Да, планираме в момента не, но планираме да ползваме такива опции също. Сега придобиването на дерибит от Coinbase е нещо много важно, така че планираме да добавим и допълнителен леер с арбитраж, с опции, така че да направим нещата още по-притегателни в бъдещето. Кое? Има ли лимит, с който да търгувате? Например, имам и ви оперирате с тях. Мога ли да вкарам още 3000, от които с 1К да работите вие? Не. Значи това, което може би да допълня и да ви кажа, правите един под-акаунт във вашия фьючерсън акаунт, до който ни давате достъп и в този акаунт не трябва да правите нищо друго. Защото ако отворите други позиции, спечелите, ние ще си таксуваме печалбите. Просто идеята е да не пипате нищо и да бъде изцяло автоматично, защото по този начин сме видяли, че всички ще спечелят дългосрочно. Хората като цяло не могат да победят дългосрочно този тип стратегии с такъв риск. На дневен ред ли са автоматизирани стратегии за токенизиране или не токенизирани акции? Това нещо ние мислиме как
цялата тази система за CryptoPro да предложим и за акции от следващата година. Работиме в тази посока, така че в някакъв момент ще може да го предложим не с нетокенизирани акции и реално във вашия Interactive Brokers акаунт. Но да, това е. На практика всички големи играчи типа Algo Trading правят същите оптимизации като латенция. Какво е вашето техническо предимство? Нашето техническо предимство всъщност е, че ние не правим арбитраж. Повечето хора, които оптимизират за латенция, всъщност правят арбитраж и това им е много важно, докато ние това, което правим е склонни сме да поемем волатилност с идеята, че ще направим, че математиката дългосрочно играе в наша полза и ще имаме примерно една от 10 сделки, които ще бъдат много диво печеливши и ще компенсират абсолютно всички други 6 губещи сделки, които правим и така ще изкарат печалбата на портфейла дългосрочно по-добре. Така че гледаме стратегиите да бъдат устойчиви и комбинацията от тези стратегии да бъде устойчива, което е най-важното нещо. Тоест не само една стратегия, не само един тип, нещо, което правят повечето фондове, практикуват почти една стратегия или фокус в една стратегия, върху скорост, върху бързина, върху някакво конкурентно предимство. Нашата идея не е да се конкурираме с тях на скорост или с тях на ниво това, което е това, в което не можем да ги биеме всъщност, но да го направим по един начин, по който носейки малко повече риск, поемайки малко повече волатилност, да можем да предложим нещо, което е качествено. Как се спират правата, които ви предоставяме? Просто триете API връзката в рамките на 1-2 минути. Така, това го отговорихме малко по-рано. Ами добре, това са май аз, толкова много въпроси. Доста въпроси, наистина. Да, доста супер. Супер, може още... Да, може. Как стои въпросът с данъчното облагане? Коя част на данъчното облагане? Ами, когато регистрираме печалба, да. Смисъл. В момента как декларирате? Аз ще декларирам тази печалба, която вие сте регистрирали за мен. Декларирате като доход от криптотърговия. Да, просто... Да. Да, супер. Така, значи, ако имаш активен трейдинг, най-общо отиваш по занятия, защото ти като през API копираш техните движения, сега едно в акаунта си, целият трейдинг си го направила ти. Поради тая причина съвет правило в Legal Entity, а не като физическо лице. Второ, продажбите, оборота от продажбите, тук нали не отчитаме печалби и загуби, взимаме абсолютна стойност на всички продажби и трупът оборот за регистрация по ДДС. Физическо лице по ДДС ще ти удари другите доходи, защото тези от финансови активи са необлагаеми, затова отново второ нещо, поради което аз бих дала съвет, правило в юридическо лице. Няма проблем, тествай пазара с тях да видиш дали си окей и след 3 месеца просто прехвърли всичко във фирмен акаунт и се свържи с API. Аз имам едно по-просто предложение, защото това по занятие е малко най-големия мит в данъците, обаче има изключително малко хора, които са... изключително малко хора, които са регистрирани по занятие в България и това са хора, които основно нямат други трудови доходи. И когато говорим за занятия и вие имате трудови доходи, които надхвърлят тези печалби, защото като цяло това е нещо, което също гледа изключително много НАП, какъв процент от вашите доходи са от тази дейност. Тоест това е по занятие. Тоест доходите ви в някаква огромна степен да бъдат много повече от тази дейност, отколкото от друга трудова дейност. Това е с оборота, също не съм съгласен тук много с Марина, че да, в закона не е ясно казано кое точно се води за оборот. Това са неща, които са една сива материя, която много зависи от специфичния случай на всеки. Така че
предлагам всеки да си го отнесе към Да, неговия счетоводител. другият мой коментар е регистриране на юридическо лице в Binance и в Bybit звучи много логично, обаче според мен е доста сложно да се направи, да се откриеш фирмена сметка в Binance или в Bybit. Много трудно се случва. Не, бързо е между другото. Аз мога да съдействам там, бързо е това нещо. Не е проблем, мога да свързвам и с institution менеджери. Да, значи тогава, защото си спомням, че много хора са тръгвали да го правят, обаче много малко са го завършили това нещо. Може вече да е променено. Но да, всички тези данъчни особености, аз предлагам всеки, ако трябва само да се консултира, тъй като просто детайлите са изключително много и ако трябва да ги изпълните, то е едно огромно приключение. Така че много добре трябва да се запознаете. Може би с Марина да говорите, тя може и да ви откаже малко според мен. Да, някакви други въпроси има ли от публиката? Не споделени тук. Забравих какво трябваше да пипна. Да. Какъв е риска да ви блокират акаунтите на борсите от всички тия движения и волатилности и печалби, които Кои акаунти на борсата? Примерно в Binance. Ние търгуваме във вашите акаунти, т.е. докато вашите акаунти са активни, ние ще можем да... Да, това казвам. Какъв е риска, ако види алгоритъм нещо? Не, няма никакъв проблем за това нещо. Binance няма и Bybit. Всички борси позволяват тези API връзки. Това си е напълно естествено и нормално. Няма... Да, това си е много специфично за самата борса. Може просто да добавя към този въпрос. Понякога Binance ползва throttling, API throttling, когато изпращаш прекалено много заявки или трейдваш против самия себе си. Да. Може би за това става въпрос. Точно това е нещо, което ние избягваме и цялата система проверява за всички тези неща и флагваме акаунтите, които реално имат такова поведение, защото всичко това, което прави нашата система е да проверява за тези сигнали, за въобще как се подават самите поръчки към Binance, така че всичко да бъде напълно окей. Миро, ти каза, че отчитате печалба всеки месец от акаунта на конкретно число или при определено събитие? На първо календарно число. Всеки месец без значение дали човека тегли или си... Няма, ние сме върху печалбите, т.е. върху печалбите, които сме генерирали. Т.е. човека може да добавя, да тегли, ние сме му генерирали хикс, върху тези хикс, които са над последната печалба реално. Тоест, за да няма двойно броене. Okay. Добре, някакви други въпроси? Аз имам един последен въпрос за инфраструктурата и може да приключим, тъй като май доста въпроси и доста време си отпред. Тъй като доколкото виждам сега, използвам услугата, създават се поръчки, се затварят поръчки само един път дневно, някакси оставам впечатление, че е възможно в бъдеще това да се прави постоянно. Да стане малко вече като high-speed trading, да се създават поръчки през деня, да се затварят... По-скоро не. Ще останете на този... По-скоро не, да. Това, което сме правили като изчисление и като статистика е, че алфа, т.е. има някакво статистическо предимство, когато имаме дневни данни, т.е. когато имаме daily close. Това е нещо, което в крипто масово хората не харесват, т.е. хората гледат много краткосрочно в рамките на деня, в рамките на няколко часа. И това е друго предимство, което ние имаме, защото гледаме дневни данни. Така че реално няма статистическо предимство в това да търгуваме през деня и за малки времеви периоди и да взимаме сигнали, които са на много по-малка грануларност. И това, че в този случай този проблем с тротлинга не съществува. Да. Ами добре, значи ако няма повече въпроси, мисля, че може да затворим тази основна част на презентацията, да се насочим към нетворкинга. Аплодисменти за Миро. Благодаря ви.
И от мен благодаря, че бяхте тук, че бяхте тихи. Явно ми беше доста интересно, слушахте. Много се радвам. Сега може да излезете и отвън, където е по-прохладно, да си говорим, да направим малко нетворки. Ако имате някакви по-специфични въпроси за Миро, той ще остане още малко. И ще се видим следващото издание София Crypto Meetup септември месец. Заповядайте на ETH София. Благодаря ви.